Пореден протест се проведе в Габрово вчера. Протестиращите отново се събраха на площад Възраждане. Хиляди габровци са се включили в демонстрацията, като има данни за сблъсъци и ранени, въпреки заявките за мирна демонстрация. Градът остава под засилено полицейско присъствие. При протестиращите са отишли вицепремиерът Томислав Дончев, кмета на Габрово Таня Христова и шефът на главна дирекция Национална полиция, главен комисар Христо Терзийски. Хората са поискали местната власт да накара малцинствата да пращат децата си на училище и да работят. Припомняме, че напрежението в Габрово дойде след като трима цигани прибиха продавача в денонощен магазин в Габрово. Полицията задържа отговорните. Съдът ги остави в ареста. Случая предизвика сериозно напрежение в областния град. Стотици жители излязоха на протест и даже се опитаха да нахлуят в сградата на местното следствие и циганската махала, където нанесоха щети по няколко къщи.